включат следите си. You will not be able to eat them. It does fix up this part of the plane. In the left side, usually when we fly, we... Как мина полета? Във форма ли сте? Признателен съм на испанските колеги за уникалната възможност да летя на един от най-съвременните изтребители в света. Благодаря на испанските авиатори и техници, които заедно с своите български събратия се грижаха за сигурността на небето на България. В Европа бушува война. Мисията на професионалните военни днес е да не допускаме тя да се разраства. И точно тук трябва да го направим с професионализъм в името на сигурността. С ясното осъзнаване и много трезва преценка за опустошителният потенциал на войната, с която политици и демагози не разполагат или пренебрегват в името на партиен или користен интерес. Много от тях никога не са рискували живота си, но с охота излагат на риск живота на другите. И това е нашата мисия, тъй като тези хора залагат на карта мирът на обществата, мисията на професионалните военни е именно да съхраняват този мир с цената на живота си.